Добър вечер, уважаеми гости, скъпи Lions приятели! Наистина съм щастлив да ви приветствам тази вечер на тържествената церемония по основаването на новия Lions клуб в Стара Загора, Lions клуб Стара Загора. Уважаеми членове на Lions клуб Стара Загора, уважаеми гости, скъпи Lions приятели, позволете ми да приветствам от името на ръководство на Дистрикт 130 и да предам поздравите от името на Международния Lions президент доктор Ямада, новите Lions членове, които след малко ще положат клетва пред всички нас, да уверя, да пожелая на всички тях много нови добри дела. Тържествено се заклевам да спазвам правилата, ако те не противоречат на законите на моята държава. Да участвам активно в дейността и срещите на клуба. Да помагам на клуба морално и финансово. Чрез своята работа да поддържам и разширявам Lions общността. Всеотдайно да служа навсякъде, където моята помощ е необходима. Да бъда верен с думи и дела на етичния Lions кодекс. Ние служим. Заклех се. Уважаеми господин Чатър президент, аз съм истински щастлив да ви поздравя стартирането в новия клуб, да ви приветствам добре дошли в нашето ново Lions семейство, в нашата асоциация. Скъпи Lions приятели, скъпи приятели на Lions движението, честит празник, добре дошли в голямото лъвско семейство, световно лъвско семейство, добре дошли в прайда на Дистрикт 130 в България. Догодина следващия Европа форум, който ще бъде в Швейцария, и ние искаме да ви поканим на нашия форум в София. Браво! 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 А живот и здраве, до година да може някой от вас да се представи Дистрикт 130 България и в Швейцария на следващата Европа форум, където конкурса е проблем. Благодаря!